Здравейте. 20 000 години по-късно. Мина много време. It's been 84 years. Например, това е апартамента ни, това са кучетата ни. Додо и Мони. За апартамента ще направим клип по-нататък. Той и за кучетата може какво. Нямаме никакви записи от кучетата. И ти ще обясним какво. Майка! Не, стой там. Добре, значи, мамника. Не помня кога беше, когато слушахме мамника. Когато излезе, малко след като излезе според мен. Да, беше по Storytel, търсихме какво да правим. Купихме си Storytel заради мамника. Търсихме какво да правим като работихме. Аз откъде разбрах за мамника? Излезе ти като реклама в Storytel. Да, и тогава още се рекламираше като някаква разказ, който е спечелил някакъв конкурс на Storytel за озвучаване. Да, и Storytel са го озвучили и беше голяма работа. Да. И аз бях такъв, дай ще го чуем. И тогава бях доста впечатлена от мамника, защото беше, нали... Очудващо добро. Беше окей. Да. В смисъл не беше прекрасно, беше окей. Епизоди. Беше окей. И след време това нещо гръмна. Да, после решиха да му правят сериал, ние го препоръчвахме на всички приятели. И като... Те не го изслушаха, не го изчетаха, но ние го препоръчвахме. И общо взето това е. И като цяло като стари фенове. Аз честно казвам, понеже вече на този етап съм я чела много отдавна, не помня никакви детайли от книгата. В смисъл от сорта на... Спомням се, че когато четах Лехусата, се връщах назад да погледна Божана всъщност на колко години е. На колко е? На 30 и нещо в книгата. Набърка. Защото майка и постоянно описваха като някаква старица и аз се чуих добре, смисъл, майка и на колко е? Майка и случи се едно и на 83 минимум, нали, доколко е Божана по дяволите, пък ти обясняват, нали, преди еди колко си години в университета и така нататък. И, нали, тя беше някаква много търсти. За мъж и си виках, добре, маматка, смисъл. То толкова няма да умреш. Да, па тя всъщност си беше, кажи речи, стара мама втората книга. И то в село. Да, тук доколкото знам се е направили по-млада. Истината е, че Божана трябваше да се вземе с митето и тази история да приключи там. Да, мнението ни за книгата е, че е хубава, има още много какво да се желая от към писане, начин на писане, обаче overall е enjoyable experience и за книга на такава тематика, където е просто Monster Hunt, не мога да очакваш някакъв шедьовър, нали, на... It's enjoyable. Пулицър няма да получи. Да, точно, не търсим пулицър, обаче it's fucking enjoyable, което е повече, което мога да, това какво мога да се каже за повечето. Това, което ми хареса, бяха историческите неща. Начина, по който са навързани по някакъв начин с историята. Окей, айде да гледаме трейлъра. Значи това ще е... Чакай да кажем. Това ще е компилация от реакция на трейлър. И утре отиваме на премиерата. Hell yeah. Може би ще запишем някакви кадри от там, може би не съм много сигурна. Едва ли ще мога да запишем нещо вътре, но отиваме. Вътре не вярвам. Обаче, нали, защото ще има някакви разговори и така нататък. Да сникнем нещо, сега не се знае. Защото смятам. Извървяхме един дълъг. Трейлър тайм. Така. Единственото, което знам беше, че този е Лазар. Грингот. За което съм actually kind of into it. Не? I kind of like it. Очудващо смисъл, не го познах, като го видях по някакъв параграф. Аз не го знам много, нали? Да, аз не го знам много. Слушала съм една песен. In all honesty, it's not my thing. But he's pretty, so. He's pretty. Някои от песните му са добри. Не знам как играе. Сега ще разберем. Чакаме го от бая време. Айде. Има и втори трейлър, бро. Два трейлъра. Нещо става в това. Няма, Мони, няма. Искам пак да го изгледам. Тя пак ще се развади. Мони! Няма пиле. Мони! Ела, моче. It's a fake dog, Мони!
красиво. Да. Нещо става в това село. Нещо трябва да се пробуди. Чай да я викнеш. То владее конците. То контролира телата. И жадува само за едно. В гората видях нещо. Но останаха странните работи. Трябва да се махаме, докато е време. Бе, това беше първият трейлър. Какво мислиш? Opinions. Вайба е там for sure. Значи има някакви много красиви сцени. Въпреки, че е някакво смотано село, не изглежда като чип косплей. Да, бе. Добре беше. Имаше добре заснети неща. Кое те бъгна, хайде кажи. Значи диалозите в тия български филми, човек, защо винаги Кое са... точно? Не знам, нещо в... Като цяло ми харесва. Кое имаш преди диалозите? Винаги са, защото може би е защото от книга, но са неща, които нещо, което човек няма да каже по този начин, не знам как да го опиша. Примерно, какво искаш? Това беше зле изигран. Може, Това беше ама- едно от нещата, които не ми хареса. Другото беше на Грингот. Където се обръщаше в тази зелето, беше малко къдеш. Добре, дай да видим другия Грингот е трейлър. very hot. Чак, пак Very Hot. Добре, Very hot. другия трейлър пак също. Повече отколко в него си неща. 13 новозаразени. Междувременно тялото на жена беше открито край трън. От полицията съобщиха, че... Кой знае какво е станало в старческия дом? Но тук играе. Не е добре тази работа. Пилето изглеждаше много добре. Какво има? Това е вече перфектен избор. Според мен това е мечка. Митето! Това го е качила на дърво. Че не го ли позна мечето? Ако не е мечка, какво да е? Е, това е добро. Умре, ми се събраха напоследък. Кога си роден? 1892 година. Най-после Божанка да доведе му в къщата. Но баб майка наистина не остана. Майка, защо толкова Най-после стара? Божанка да доведе му. Що бе? Не. Да речем, че е родил малко по-късно, защото е 60 изпочва. Какво подявите това? Останки от живота. Това е точно. Рамжаните деца чува. Си нямаш какво видях. Динозавър. Кой за всяко нещо? Ех, Харесва ми, като някакъв Да. пришелец са го направили. че са му дали малко по-хорър филм. Той си имаше доста хорен филм. Той е хорър, да. Това ще го изрежеш. Заради гнусното качество. Това да речем. Ех, чакай. О, в пилето ще е яко човек. Питаше яко, да, изглежда добре, изглежда, в смисъл, за кое те изглежда много добре. Шрифта ми е малко... Ами те много хора мърдаха за шрифта. График дизайн is my passion. Трябваше да използвате от книгата. 13 новозаразени. Междувременно тялото на жена беше открито край трън. От полицията Болницата си я представях точно такава. Какво е станало в старческия дом? Божана е много млада човек. Той е млад. В смисъл. Марици, какво има? Гладен съм. Според мен това е мечка. Харесва ми колко... Ако не е мечка, какво да е? Естетично е. Да, не е, как да ти Умре, ми кажа. се събраха напоследък. Кога си роден? 1892 година. Въпреки, защото навиката някак да се Най-после усети. Божанка да доведе му в къщата. Какво подявите това? Останки от живота.
А па майка се държи се от тая някаква девственица човек. Ма тя така се държеше и в книгата, бе. Да, Не, че така е е. девственица, все едно... Смисъл, когато беше стара, мама имаше повече смисъл, защото, нали, най-после Божанката да дойде мъж в къщата. Еми сигурно събрем, че там маска на 21 на 35 смисъл. Не. Мисля, че просто се приема, че е по-млада, не знам. Това е готино. Да. И мъглите деца сложили. Тия сцени. Знам как. Айде, на слуха. Какво искаш от мен? Добре. Всеки четвъртък. Ами аз съм excited, не знам, на мен Изглежда те доста ми добре. харесаха. В смисъл, дори да не е прекрасно, дори да не е чудесно, мен най-вероятно пак ще ми хареса. Виж сега, като човек е чел книгата, до тук започва с... Има по-добра серия за история от повечето български сериали, дето сме гледали. Да не кажа всички. Никой не е тръгнал да обикаля сам с един тапак 200 години да се върне в последния епизод, така че Cautiously оптимистик. cautiously optimistic. Да. Всичките зали. Има толкова много хора. Аз честно казвам, не очаквах такава навалица, ама те явно Да. са пуснали всички зали. Явно всички зали са с хладника и очевидно са пълни. Да. Колко е сладко, не мога. Добре, айде, ако има някакво мнение, ще го дам за после. Нямаме най-яката гледка на света, но пак е нещо. За амбиенс. То така без нищо е много трудно за Гледахме мамника. Да, гледахме мамника, бяхме на премиерата. Значи, ще започна следното. Когато отивате на кино, никога не сядайте на първия ред, не в края. Екрана е избит. Горе-долу разбрахме какво се случва. Трябва да го изгледам пак със сигурност. Първият Да, епизод, с права нали? картина. С права картина, да, за да го и аз като другите да съм казала, че съм гледала. Първоначално бях разочарована, че началото е махнато. Кое е начало? Помниш началото на книгата, където те са на пътя? Да, бе, то подваше с края, де факто. Да. Да. После видях, че са го сложили в края, което честно казано супер яко за край на първия епизод, въпреки че беше доста ударно начало. Добро начало, наистина. Добре ги бяха подбрали нещата. Операторството беше супер. Първоначално си мислех, че не са искали да сложат The Dog Murder. Честно казано. Така ли? Не, те няма как да го направят без това. Пък и да не ти сложат... Честно казано, аз си мислех, че ще са обрани в гора. Не, какво да направим сега? Митето. Добре, почваме с положителните неща. Той друг отрицателен нямам, реално до тук ми харесва. Верно. Божана? Божана... Значи ви са. Божана, дай време. Имаше моменти, където играеше много добре и моменти, където те струпат някакъв диалог и имам чувство, че започва просто да го рецитира. Това първа роля ли е на тая жена? А пък озвучителя на книгата участва също в сериала. Да, радиото. Не, радиото. Влад Пенев, да. Влад Пенев. Той е страхотен актьор. Да. Значи старите Перфектни. няма лаво. Всичко беше... Даже и бабето, което нищо не каза, перфектна. Госпожо, не. Аз не знам проблема дали е тя, че не мога да го изиграе или че някой от... Не мисля, че тя проблема, защото имаше някакви сцени, където играеше добре. Някакви неща, да. Има нещо... Сега пак ще ви кажа, че съм кисела, брат. Сега няма си меля думите, някои неща са тъпо изиграни. Значи най-голям проблем беше то маняка, как се казваше, дето говореше с него по телефона тя нон-стоп. Те реално не го показаха май. То маняк много зле. Дори само с разговор много зле. Пълно дърво. Не знам кой го игра, никаква органичност. Сега пак ще ви кажа, че съм кисела, брат.
Тя между другото с него пък беше добре. Което е очудващо. Аз ти казвам, че някои неща ги правеше добре, когато говореше с Митето. Как може с Митето, с майка си и с Митето? Значи те подават добри реплики, И тя отстрани. Ама на някои места и диалога беше тъп човек. Мисля, че да, на много места диалога беше тъп. Майко, татко, самоубили се. Как ще го направиш това? Няма да... В смисъл, тя седи... Ма тя трябва да играе и Dark Other Girl. В смисъл, не... Не бе, аз съм съгласна за Dark Other Girl, ама трябва ли майко, татко, самоубили се? Самоубил ли се? Ти си вече на 30 и кусор години, сега са ли сети да питаш татко си дали се е самоубил? Не мисля, че тя пита за пръв път, тя казва наистина ли се самоуби. Да, майко, татко, наистина ли се самоуби? Това беше експозиция за нас. На нея е пределно ясно за какво става въпрос. Добре, не можа ли примерно да чопли това от Тутманик там, къде майката го е сервирала, да го чопли и по някое време да каже нещо от сорта на ти мислиш, че татко наистина самоубил? Защото това е много по-естествено нещо, което човек би казал. Да, но това е според мен въпрос на режисура. Ама не, защото дори в момента, в който ти го казвам, тук звучи много окей, отколкото, нали... Ти мислиш, че татко се е самоубил? Въпросът е, че нейната роля е малко като на аниме герой. Мен ми е ясно. Значи, тя баща й се е самоубил. Тя го е видяла. Той е мъртъв в реката. Тя е видяла някой мъртъв в реката. Въпреки, че... What the fuck? Сета. Тя е видяла някой мъртъв в реката и се е сетила за това нещо и цял ден е на главата, нали? Отива при майка си и казва, нали... Ой, песовете. И казва, нали, татко наистина ли се е самоубил. И майката казва, там какво отказва, в смисъл, типа, сега за какво ги мислиш тия глупости. Майката за пореден път, човек, добре, дори когато седях там, се опитвах да правя някакви математики. Майката е на видима възраст, искам да видя на колко години е тази актриса. Ма ти възрастта на актрисата няма значение, смисъл. Не, те е горе-долу. Това и в книгата, между другото, ми беше странно. Много странно. Не възрастта й. Майката говори на някакъв брутален диалект. Да, защото от село. Супер. Обаче факта, че Божана не е прихванала и толкова. Значи, защото тя е учила в София. Окей, аз в Пловдив отидах и прихванах майна на 7-я час. Не бе, да речем, Божанка, примерно, учила там, каквото учила. И в София загубила диалекта. Тя може и някъде другаде да е живяла. Добре, въпреки че като се сетиш, в смисъл как хората сменят между диалекти. Неда Горнева. Ели Скорчева. Добре, на колко години си Ели? Има ли нещо общо с Румен Скорчев? Ели е на 71. Румен Скорчев. Тази жена е на 71. Ева, нали? Не, виж. Не дай Боже всеки му човек. Сарафов. Те па някой казва ли ти? Добре, да предположим, че тя е на 29. Да речем, закръглям много нагоре. Разбираш? Много нагоре. Представя си да кажеш, че е на 40 е такъв. Вече, щом тая на 70. Значи майка й трябва да е родила на 42. Ако Божана е на 29. Да, бе, ти съдиш по актрисата. Баща й... Майката очевидно играе по-млада. Сета, не. Няма Баща й... Баща й на колко ти изглеждаше? 50. Той е на видима възраст на 50-иш, когато Божана е на видима възраст 13-иш. Махаме от неговата видима възраст, видимата възраст на Божана и получаваме нещо от сорта на 30-иш? 30, не? Значи, той си е фанал млада жена, в смисъл стара жена и е направил дете на 40 и нещо, за да може да съвпаднат малко стара тия възрасти. Значи, това ми беше най-противното нещо, докато четях тая книга. Айде, малко ексеси. Това ще го изтрим. Това ми беше най-объркващото нещо, докато четях тая книга. Описва ти едно сравнително младо момиче, въпреки че в книгата имаше повече логика, защото в книгата тя беше на 35-6. Въпросът е, че тук възраст не са ти дали. Това, че търсите на 28 или другата на 70, какъв е герой? Не може да има всяка такава огромна човек. Визуална... Не трябваше да е на 30 и играеше 70 годишен човек. Не. Визуална... Бега от тук. Факт. Добре, това са глупости така или иначе. Смисъл, не, имам предвид тъпоти, за които да се захванеш. Много объркващо. Ама Митито го изигра на
И шантавите си диалози, всичките ги изигра. Момичето е главно шантави диалози. Отличното мога да Няма очакваш. значение, въпросът е, че те не са шантави като хахохихи, те са неестествени, които той ги направи естествени. М. Сега никой няма да подкрепя мнението ми в... Не го мразя сериала, казвам обективно какво ми е мнението по въпроса, обаче като знам какви сцени предстоят, ако тя с този грингот нямат химия, ти представяш си кринжевите им любовни сцени? Те бяха кринжеви Те в си бяха книгата. Кринжеви в книгата, как ще се бъдат изкерени тук, не знам. Много се надявам тия двамата да са намерили някаква... Да са харесали Да са нещо. харесали, защото тъжно. Не знам, интересно ми е как се развият нещата като цяло, защото пък имаше някакви сцени, къде трябваше да са тихи, нали, тя просто да гледа някакви неща. Примерно, където се оплаши там с кучето. Това се получи. Това беше много добро и аз това Да. си го помислих. Там, където се изплаши с кучето, беше много добро. Там, където вървеше, също беше Да, добро. оня където беше ядосал също. Смисъл, някои от репликите, нали, много добри. Не Там, знам. където викаше, не ми е до ебавките ти и така нататък. Това беше добро. Да. Къщата беше добре избрана, не беше някаква... Отли естетично скапарска, Да, да. в смисъл изглеждаше си като ефтина къщичка. Нормално селска къща, да. Да. Старческия дом беше точно както си го представях. Това е моето мнение. Със сигурност ще го гледам, със сигурност го харесвам, сега нахейтих малко. Положителните неща. Митито Forever, Митото Forever. Значи аз героя харесвах, Митото ама Forever. актьора... Владо Пенев, много Владо добре. Пенев, Човека, Forever. където играеше Бай Иван или там как му беше Бай Сета. Всичките байовци там. Всичките възрастни актьори бяха страхотни. Един лош нямаше, разбираш, един Камен. Перфектен. Камен, значи, като слушахме книгата и като говорихме, че правят сериал, обсъждахме как Камен ще е много добре да го играе Любонейков. Защото искам да видя Любонейков извън комедийна роля. Той има доста. Обаче той трябва реално да има съученик на тия двамата, така че някак да стане. Нямаше как да стане, но въпросът е, че той Камен е имаше много добър избор. страхотен избор. Актьорът е много добър. И такива реплики, дето пак нямат много смисъл, ги деливърва страхотно. Даже този инсистенс на мечка е, Да. не е от тъпотия ми, защото той се опитва сам да се убеди и Да. успява да го изиграе. Нали? Да, бе, той мечето за това викаше, нали, той е филмиран. Звука от кастанети. Звука от кастанети. Какво ще Най-после кажеш за- чухме кастанети. Ма те кастанети не са ли по-високички? Нима ги Ще слушат съм се. сложили кастанети, бе, човек. Звука от кастанети. Не разбрах защо само те чуват мамника. Мога са променили нещо. Защото аз в книгата си, доколкото си спомням, Който е там не го знам чуваше, сега да. дали са спойлери, то мамника имитираше гласове. Ето, очевидно, нали? Да, И да. обикновено, когато имитираше гласове, това означаваше, че е убил някой. Пък те са малко като The Mockingjay, смисъл от Hunger Games, където всички го чуват. Поне така си спомням, нали? Интересно ми е как ще продължи другия четвъртък. Определено. Сега се чудя дали не звучи се едно много го наляхме. Напротив, много е хубав сериал. Виж като го едитва ще го правиш. You're just very negative, it's fine. Аз съм негатив, но съм... Но ми е... Това ми е един... От големите мъки в българското кино е, че понякога ги пишат тия диалози, все едно не са виждали хора при живота си. Така. Нещо друго желаеш да кажеш. Ще чакаме другия епизод и ще правим реакция. Този път ще е по-интересно, защото так ще правим реакция Да. in the time. Ще го обсъждаме докато го гледаме. Да. Поне мога да спреш да обсъдиш, тази композиция, това, другото, нали, да разгледаш нещо в самия... Да оправдаеме сценографията, която сме учили. Да. Наймете ме от някъде, аз това не мога да си обясня. Наймете ме, бе, човек! Много пари искаш. Не. Много ни е заедно заплащане. Имам нещо, което искам да кажа. Нямам нищо против еврото. Ама е много тъпо, че Иван Милев вече го няма. Да, бе, верно, че Иван Милев го няма. Може да него да го запазят някъде. Къде? Не знам. Искам да си купя картина на Иван Милев, но струва твърде много пари. Спонсорирайте на за картина на Иван Милев, която ще Justice for сложа Иван, в кола. нали? Харесва ми сериала до тук. Вайба е много як, имаше някакви много красиви сцени.
Хайде стига, това вече го дъвчем за 1000 път. Казвай чао на хората. Чао. Ма не искам да се разделям с хората, добре. Чао. Чао. Долу за спать. Ой, не